И така, хора, това е трета част от поредицата в Велико Търново. Ние сега, нали, ви снимах там. Къде беше? Там крепостите. Но сега ще отидем отблизо. Но бях в един магазин и си купих дръвка турбо и вода и видях някаква нова, вижте. Ранчо, държиш ли? И така. Така. И така да видим, мисля, че може нещо ново да се пълнем. Някаква яка. Да видим каква кола ще ни се пълне. Какво е това? Това е Ford GT. Мотор 470 км, 700 коня. И на братовчет му се пана и тази Mitsubishi. И ето тази на другия ми братовчет. И хора, абонирайте се за канала. И чао!